никакъв кол не виждам. И аз много не го виждам. Тук е замъглен. Чакай. Ето, сега се гледа. Няма кол, давай. Тома, карай бе. Ако искаш да слеземе, да мога да си върнеш. Може да пролез. Ще изпада всичко. Ще изпада всичко, да. Ние го спираме. Багаж. Ако излизам без стъклото, по-чисто. Тома, няма никакъв кол зад мене, бе. Пускай спокойно. Далече е кола. 5-6 метра имаш до кола. Давай. Кола даже сега ще го видиш от тук. Той е далеч. Иначе това си е долу от пътя, да се признава. Абе, тя що е така на една страна тази кола? Не, съдется. Не можем заехать. Нека слезем. Нека слезем, ще ти си изправи. Не, трябва да слеземе, Тома. Няма да излезе. Сега при това положение мога да слезем. Поне 2-3 да слеземе. Ще ви кажем. Не, мърдайте. Решавайте. Ето Томето оцели правилната посока сега. Не, аз мъча, тук да го откараме. Тук абсурд, тук пръхка сняг, не мога да го кажа. Копава там. Искаме там да ида вече. Няма смисъл да го мъчи тук. Тук няма. Не. Цепи на къде ти видят очите. Добре, бе, какво са? От тук пеша догоре. Ой. Вау. Аз сам трака дали се качи догоре. Дома, тук си като на кантар назад. Мога са малко да лопнеш назад. Давай. Давай. Не е кантара да ни да там. Давай, аз това гледам, давай. Стоп. Кантара, ясен кантара. Джанък, ако искате така да разтовариме, бе. Не, нека го няма да е наклонено. Малко да го изправи. Така е. Стига това. Това е супер. Стига, така сме равно. Да оставим така, после ще я завъртиш надолу, бе. Да ходим? Малко напред, за да освободиш отзад. Падат надолу. Да. Малко напред там. Там е високо. На отъпканото да сме. Дай. Това е. Мисля, че така е добре. Така е добре. Давай. Супер смешно. Тук се потъва много. Няма страшно. Ако идете сюда, будеш, блядь, да калене и... Стой. Духовка, блядь. Ще се измокриш. Ну ладно, а что делать? Не, нека не Малко ще ти дадеме всичко. За да предпазиш, ще ти дадеме една... Един комплект. Все, пиздец, бля. Все, бля, по колено, бля. Холодно? Да, нормально. Так, приехали, бля. Так, стоять. Короче, бля. Тихо стоять. Не дотянулись чуть-чуть. Немножко не дотянули. Застрял. Серега, надо обувашку и одежду нормальную. Иначе это задница. Все, стал бы. Днеска времето е прелесно. Днеска времето е чудно. Началник,
Чуть-чуть осталось. Вон башня. Докато горе ще се изпълни. Не вылез бы. Какая красота. Дай бе, твоите са по размер, бе. Красотища, офигеть. А, твоите са по размер. Не става. Сашо, дай сините си го пом. Сините, жълтите, вари вънка всичко, де хората ще станат жива вода, къде ще пътуват. Снегоход не проходит. Дай жълтите, това са моите. Вот снегоходы. Ножные. Абе ти да, ама то тръгнал с някакви половинки. Там уния са сините, Сашо, отпред. Това без снегоходки, тук е... Сините са, нали? А, красота. Кит. Красота. Пак не. Ако дойдат да ги вземат хубаво, ако не, как няма да нося препарати, срекна. Да, заставим се обади. Да, ако такова в раницата, ако ще дойдат, това да се Не, в раницата имаме много места, в които да слагаме. Да, аз раницата там съм ме оставил. Пък тубите мога да ги взема в ръцете. Кротко. Що? Вот и попепал за място на сана, махна. Кирилл, давай вылазь. Так, мы вылезли оттуда, пролезли дальше. Ну что ты предлагаешь? Что мы здесь в туфельках, слышишь? Мы тут в туфельках, короче, бля. Ёб твою мать. Тихо, бля. Это болгары научили уже ругаться, бля. В туфелечках. Вон там уже вниз спускают. Так что, серьезно, пойдем с этим сам наверх? А не бе, ти какво искаш? Слышишь, а как мы с этим, с прибором-то, бля? Слышишь? Да, бля. С Эфой как мы туда дойдем, бля? Пешком. Охуеть. Так тихо ты, бля, слышишь? Кирилл. Ти видиш какво се случва тук, бе? Слышь, неужели он пролезть туда не может, блядь, никак? Бля. Слышишь, как мы с этим, с Эфой туда сейчас залезем, бля? Сейчас тебе покажу. Как ты покажешь, бля? Увидишь, бля. Лупит. Красотища, конечно. Красотища, но холодно и зимно. Да елки-палки, слушай. Что-то нереально, чтобы мы туда забрали, слышишь? Какво бе, душенце? Ну, смотри, они, видишь, он спускается, вторая бригада. Слышь, они пешкадралом сюда идут. Ну, конечно, мы тоже пешкадралом будем. Как ты туда думаешь дойти, блин? Сейчас покажу, тебе расскажу. Давай, расскажи. Вор, има ли щеки, бе? Няма. Всичко е тука. Добре.